таен тунел. Шест-седем риби по 2-3 кила, обаче всичките са е тук и ги оплаших. Виж! Здравейте, твичери! Днес се намираме на едно много яко място, което ви е любимо. Каналите с американски пастърви. Днес ще ги преследваме точно тях. Ме с клатушки. Малко по-късно ще преминем към дебрите на каналите. Там има наистина големи чудовища. Ще сменим въдици, ще сменим такъми. Пожелайте ни успех. Ако не сте се абонирали, се абонирайте. Натиснете subscribe бутона. До него има една камбанка. Натиснете я, така няма пропускате нито едно видео. Знаете, че някой път има много изненади и първите, които видят, печелят, така че натиснете камбанката, ще ви е от полза. Хайде да се потапиме в това приключение. Ама тук, за да не ги изплаша. Първата риба, хора. Лошото е, че като удари малка, плаши и другите големи. Има и още доста по-големи риби от тази. Пускаме рибата тук, за да не оплаши другите. Оставяме да потъне до дъното. И след това почваме да джигваме. Виждам как я атакуват. Ох, удари втора. Пак е от малките. Нарочно съм сложил най-голямата и тежка клатушка, за да ако удари нещо голямо, да може да се засече. И да имаме екшен. Слагаме декстера. Слагам нарочно по-тежки клатушки, за да стигат до дъното и да ги изкарвам рибите от самото дъно. Сега оставяме да потъне до самото дъно и тръгваме да въртим от дъното. Така ги изкарваме от всички слоеве и те се побъркват. Имах почупване. Ох, удар! Направо с гъна. И айде пак. Сега ще пробваме там под дърво. Туките са без контри и доста от рибите се откачат, хора. Удари, обаче удари много дребно. Доста дребна рибка. Връщаме. Продължаваме нататък. Тоха! Брутален удар на пропадането. Само побутват клатушката, хора. Но не искат да я вземат. Удари! Тая е по-хуба. Откачи се. Няма да видим. Ей, това е интересно, хора. Сега ще проверя тук. Вижте. Таен тунел. Не знам дали ще успея да премина безопасно през отсрещната страна. Да видим какво има. Нямам представа каква е дълбочината. Тук вече стана дълбоко. Ходя по някаква тръба, хора. Но не знам колко е. Колко е дълбоко. Да, тук вече става по-дълбоко в канал. Да, тук ми е над гледаните и ще се намокра. И съответно риболовът за мен ще приключи. Да, тук ми е на максимума. Тук буквално трябва да се движа на пръсти, ако не искам да пропадна. Е, това е уникално. Е, това е як, мега як вир. Само трябва да видя от коя страна. Може би ще е най-добре да мина от тази страна. Отново в тайните тунели. Сега да видим какво ще се случи пък тук. В цимента винаги трябва да има риба. Нищо не е последва. Изглежда перспективно пък. Няма никой вкъщи. О, удар. Красота. Първата рибка от това място. И то не е никак лоша. Не успях да докарам никаква риба за тук. Значи са там храстите. Сега ще пробваме тук по продължение зад тия храсти. Да видим покрай храстите дали ще излезе нещо. Ох, удар! Удар. Отново малка риба. Доста по-тлъсто рибенце, виждате. И се ударило в шнорхела. Като по учебник, в ноздрата. О, ковех! Е, тая вече е по-хуба. Е, тая вече е много по-хуба риба. Дано не се откачи, тая вече е много хуба риба. Се заплете. Заплете. Добре, че фул рейнджа има сила. Не знам как се е забила, че не се е откачило. Това вече е хубава рибка. Мъжка. Тая вече е за селфаджио.
Получава се уникален риблов тук в този тунел, не знам колко риби има. Оставих воблерите за по-дълбоките участъци и си взех само класиора на яре. Може би ще пробваме това за по-едри, защото куката е по-яка и ще издържи. Откачи се. Голям кеф. Единичните куки са много щадящи за рибите. Там видях пасаж каракуди, хора. Сега ще сложа нещо по-ярко за такова мрачно време, което да е по-леко и да може да се води по течението. Видим дали ще я последва. Стрелна се голяма, тръгна, но не я догони. Беше хубава риба. Ще се опитам. Ей, точно през клончето. Нищо. Айде да видим. Дали ще тръгна. Хубави риби ми следват, но се отказват. И да я пускаме по живо по земя. Сега се придвижваме тук през едни транаци. Да минем от тази страна на канала, защото тук виждам риби. Сега ще ви покажа точно къде са рибите. Е, там виждате ли точно къде играят? Зад папура. Ето пак. Сега ще се тествам да метна точно там. Разкош. Има сигурно над 5-6 риби, които чакат само някаква храна да им дойде и да им пада. Гледай, пак иска. Красота. Още една. Почвам ги, не се издържат, там са едрячки. Изскочиха голем. Гледайте какво става. Гледайте, видяхте ли? Това ако го бяхте видяли, хора. Сложа блесничката, която може да върви от тук по течението. И вече би трябвало да се случат нещата. Страхотен кастинг и гледайте какво се случва сега. Той е имал риба на нея, обаче тя плува, хора. Леле, то си имал риба и то доста голяма, обаче тя плува към мен. Леле. Значи като тръгне към клоните, тя рано или късно се връща. Не напъвайте толкова, тя ще излезе. Ето я, пак е към клоните и тя излиза, търси течението. Ето я. Излових ли те, хитрушо? Тази ще ми щупи куката, избяга. Ей, страхотен каст. Е, сега оставам малко, 1, 2, 3 и се почва. Твичери, сега се преместихме на друго място, взели сме големите въдици, защото се очакваме големи удари. Има риби по килограм, килограм и половина, 3, 4, 5 и се говори за десетка. Да се надяваме да се срещнем с такава. Още една огромна риба хвана Марто. А тук така ще я споковаме. Дай кеп, аз ще оправя сам. Very big токмак. Марто! Нещо голямо ме удари и разви няколко метра аванс, хора. При удара и взе 20 метра аванс. И какво е? Пастърва ли е? Шаран ли е? Супер! Шаран ли е, бе? Човек при удара и взе 20 метра ала. Направо пили. А тръгна, аз си викам, е това, ако не е 10 кила пастърва. Не е ли шаран това, бе, брат? Много ли, бе? Шаран е, бе, брат. Е, ти си отгоре, бе. Пастърва ли, бе? Стига, бе. То като шаран изглежда, бе, брато. Дано не се откачи, огромна ли, бе? Майко, каква талпа. Това е четвъртито, бе, братле, а? Не. Това трябва да се види, брато. Това трябва да се види. О, не. Сложи штукарски воблер, хора, и това като удари, а е много интересна форма. Аз така лично пастърва не съм виждал никога. Леле, брат, тя е като тава, бе, копале. Няма такава риба, брато. Няма такава риба. Сега ще я мерна с кантара, тя има някакъв тумор, ли, брат? Да. Има някакъв тум. Дай да закачваме да премерим с кепа и после ще махнем. Да. Ще го скъса нищо, да. 4 и 300. С кеп. 4 и 300 с кепа, хора. Ако само при удара... И тук. Аз три пъти казах Марто и вече беше тук.
63 см, 4 кг. Хайде ходим там за това. Правихме на рибата така, че да е срещу течение, защото нещо не иска да се усвещи, много се е стресирала. Сложихме я тук срещу течението. Сега ще сложа камък отдолу под главата точно, за да не пие от тинята. Изкарахме за две снимки, обаче просто много се стресира. Тук дълбоко ли беше? Отплува, брат, нищо не. Какви риби оплаших, не е истина просто. Жалко, че тук няма слизане. Много гадно място. Виждам някакви наистина огромни риби, хора. С очилата такива по 2-3 кила поне. Малко по-малки от тази, която извадих преди малко. Ужас, ще се идва пак. Над 6-7 риби по 2-3 кила, обаче всичките са е тук и ги оплаших. Ето, ето, виж ли? Виж? Ето, ето, виж ли? Виж? Значи никаква панега, брат. От целото гьол всичко се е качило нагоре, братле. Риба ли е, бе? Не. Не е малка, братле. Дай го в поводя, брато. Абе има и насам риби, бе, брато. Хванахме една и тука. И тя не е никак малка риба. Ти гледай каква е. Тая е 7-800, я дай кеп. Доста яшно. Ето и тази, намалихме малко при мамките и даде резултат. Риби ли бе? Ма тихо бе, тихо. Е, сега ще ти кажа. Почвата е твърда. Следва ли нещо? Да бе, брат, аз ще я изкарам, ама вие не... Щом вие ги виждате, значи и те ви виждат. То кръка ми е мокър и без друго, братле. Оплаши се. Те ни виждат. Не ни виждат, бе. Да, да, не ни виждат. Ние ги виждаме. Двете те са малумни, брат, не ни виждат. Само как стигна силикона е там до края, като изтече и направи изчезна с 300. Имаш и някакъв почита в силикона. Има на Пепи Лаков Ларви. Дай. Кат как е земя, добър ли? Какво ти дах, какво взима? То това е негово. Ето, пускай ми го в устата, брат. Видя ли аз, сега аз не... Е, сега си, майко! Майко! Рън, тука е. Батко, това е 3-4 кила риба. Страхотен финал. Далеч сме от кепа, това е огромна риба. Закачихме огромна риба, хора, силно е 3-4 кг, колкото друг. Обаче не помръдва. Тя не знам дали да... Майко, брато! Видя ли? Огромна. Чай да наведа. Тръгна. Майко, не в клоните. Аз пропадам, братле, то това не е земя, са тръни. Не, бе, тук е... Пика пинаки, гадни върто. Добре, че я държа с фиш. Онова силиконче щеше да изправи, брата. Чайте, тая за финал да я гръбнем. Е, няма ми скъса, аз съм взел това. Да, чай, че се увъртя много зверски. Разплете се, ама... Фърлей, мяте. Батко, тая е скъса на перката. Ма не е готова, е батия кулката. Виж ли е кова е перката, бе, братле? Ох, котио. Им! Батко, 3 кила риба е това. Две 860, брат. Кепа 300 грама, 2 кила и половина. Снимали?